Здравейте на всички, аз съм Експлорър България и това е кратък клип, предполагам, че е кратък клип, в който ще ви дам информация относно това място. Сега ще се върнем към профила ми в YouTube. До момента имаме 3 абоната и в момента го гледам от друг мой профил. Но сега нека да се върнем към моя си профил и ще се върнем отново. Така, ето ни и отново. Сега, в този клип ще ви дам информация за това място. Накратко ще ви го прочета общо взето това, което е тук, тази информация. Можете да я проверите в сайта ми, explorerbulgaria.simdiv.com. Не е кой знае колко направен сайт, смисъл такъв, че това, където ето тук, отгоре е Simdiv, т.е. с една безплатна платформа, която е в момента. Но момента, в който я теглех, трябваше да я закупя, за да мога да я изтегля. Но това вече са отделни и други неща. Сега, значи самото място се намира в град Варна, както си го и пише, нали? Град Варна след Пикадили парк и днеска мисля, че днешния парк Март. Да, ето го. На около 5 минути от Пикадили парк. Значи самия строеж е започнал през 1971 година, но в момента на строението не са се развили нещата на строежа, както е било плановано. И 83-та година собствениците банкротирали. Общо взето опитвали са се да направят каквото могат по самия комплекс, но не са успели. До 85-та нещата са вървели добре, горе-долу, но една злополука се е случила на него място. Но там нататък е затворено събия обект. Така, значи всъщност не е една злополука. Злополука и убийство. Сега ще ви разкажа малко по-нататък в клипа за самото убийство. Значи злополуката е главният архитект изпълнител. Пада от 6-ти етаж и е починал съответно, нали, на място. Поради лошите метеорологични тогавашни условия, човечето се е подхлъзнал на металите, на железата, ламарините и оттам е паднал просто директно на средата на самия комплекс и сегашен изоставен строеж. Така. Значи в момента, да, сега ще ви прочета. И днес този спортен, така наречен спортен комплекс е дом на кошари, наркомани и пияници. Ако отидете там, може да забележите доста графити, спринцовки и огромна празнота. Спринцовките от наркоманите, празнотата, защото няма абсолютно никой там. Така, другото нещо относно убийството, което е извършено там. Там е починал, само секундичка да го видя. Така. Там е починал 38 годишният Н.С. Няма значение, нали, имената му. 38-39 годишният Н.С. Поради проста причина, че плановете на този спортен комплекс, който го виждате тук на снимката, са дадени от него на община Варна. По принцип, доколкото ми е известно, тези чертежи не е било да достигат до общината, за да може да се развият те сами строежа и след като приключи всичкият целият проект, да могат чак тогава да го дадат на община Варна. Но нещата не са потръгнали както те са го мислили и той е дал тези чертежи, единият помощник архитектите е разбрал,
и е казал, нали, на останалите и общо взето с каквото са намерили, с това са го прибили до смърт. За доста малко хора, на доста малко хора им е известно този, им е известен този факт за убийството. Повечето знаят само за инцидента, за падането на архитекта. Смисъл такъв, че на... Само секунда да го видя. Така. Повечето хора знаят за 85-та година, когато е починал главният архитект-изпълнител, който имената му до ден днешен са все още неизвестни. И да, значи имам един мой собствен проект, който ще го започвам там, в самото място, и надявам се колкото по-скоро го завърша, толкова по-добре да се развият нещата. Верно, виждате, нали, четвърти кати на статията в сайта. Но оттам насам почнах малко по-сериозничко да се захващам с историята относно това. Извинявам се за това. Това ще бъде махнато при обработката после. Така де. Да се върнем към този проект всъщност. Това, където смятам да направя, до момента си още е тайна, но някои от вас, които се познавам лично, те знаят за какво иде реч и си имат на представа какво се случва. За тези от вас, които не знаят, ще разберете съвсем скоро. Така че приключваме тук и ще се видим най-скоро време в следващия клип. Благодаря ви за гледането и за това, че сте отделили от времето си, за да можете да обърнете внимание на този клип. Долу в описанието ще има линк към самия сайт и към Instagram профила ми. Така че ще се видим в следващите клипове.